В момента се намираме на поле, където работи режещият валяк UFM КЗК. Това не е просто модернизиран модел, това е техника, в която всяко инженерно решение е добре обмислено. Първо, на което трябва да се обърне внимание, лагерният възел от затворен тип. Той е напълно защитен от прах, кал и влага, което осигурява стабилна работа в продължение на много сезони без подмяна. Второ, увеличеният диаметър на барабана и правилното разпределение на масата. Валякът не просто притиска, а създава налягане, което реално раздробява растителните остатъци. Трето, специалната геометрия на ножовете и шахматното им разположение. Благодарение на това валякът не чупи стъблото, а го раздробява равномерно, без пропуски и без запушване. Подсилената 8 мм рамка издържа ударни натоварвания, камъни и тежки условия на работа в полето. Цялата конструкция е проектирана за интензивна ежедневна експлоатация без престой. В резултат получавате ефективно раздробяване на царевица, слънчоглед и стърнища, ускорено разлагане на органиката, запазване на влагата в почвата и идеално подготвено поле за следващия етап – уман фермаш. Това е техника, която работи в полето, а не стои в ремонт.